Внезапно се смали. Смали. И никой не видя дали избяга или някъде изчезна, защото беше вече вечер звездна. По вечерните стихнали пътеки, отиде да си легне всеки. И даже вятъра се мушна в някакво дърво. Листата тихичко зашушнаха. Не знам какво. Не знам. Утре или вчера приятел ще намеря. Утре или вчера приятел ще намеря. Тарара, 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 тарара. Така ни, шепа ни игра. Каканата приятел сладката играем на слуха, забавно да стане. Истории разни, смешни и тъжни разказваме тук.